Добър вечер, продължаваме с спортните новини. FIFA публикува официално имената на претендентите за златната топка за 2014 година. Най-много представители в листата имат играчите на Байерн Мюнхен, Марио Гьотце, Филип Лам, Томас Мюлер, Мануел Нойер, Ариен Рубен, Швайнштайгер и Реал Мадрид, Гарет Бейл, Карим Бензема, Кристиано Роналдо, Тони Крос, Серхио Рамос и Хамес Родригес. Отборът на Шумен загуби първия си домакински матч от първенството на мъжката баскетболна А-група срещу Черноморец 2014 Габрово с резултат 72-93. Почти до края на третата част младите шуменски баскетболисти бяха равностойни на опитните си съперници. В студената зала Младост домакините започнаха с Атанас Колев, Георги Сотиров, Янко Янков, Петю Спасов и Ивайло Симеонов. Първите точки в мача вкара Сотиров, после играещият тренер Янков доведе резултата до 7-1, като записа и първата си тройка. Реализаторът Георги Денчев, който пътува за мачовете, показа, че си възстановява уменията и с него в кош първата част завърши наравно – 18-18. В края на тези първи 10 минути гостите от Габрово направиха няколко чедъра и това беше напълно обяснимо, като се има предвид тяхното огромно предимство в височината и физиката. С трима центрове на 2 метра – Крум Дойчинов 206, Немане Илич 207 и Иван Бонев 204, Черноморец би трябвало да има решаващо превъзходство под двата коша. Като изпреварваме събитията, ще кажем, че благодарение на огромното си желание, шуменци успяваха да противодействат. Шумен спечели общо 37 борби, а Черноморец 2014 – 36. В това отношение се отличиха Калоян Георгиев и Георги Денчев, съответно с 8 и 7 спечелени схватки във въздуха. Втората част започна с кош на Колев, а след това Денчев кара две последователни тройки за 26-22. Капитанът Янко Янков беше безпогрешен от линията за наказателни, наниза и втора тройка. Добре се включи и Андрей Джамбазов и макар Черноморец да поведе с 10 точки, в края на частта резултатът беше 39-43. Джамбазов продължи успешната си серия от единоборства и вкарани кошове и също стигна до 10 точки в актива си. Калоян Георгиев пък принуждаваше по-високите центрове на гостите да правят нарушения срещу него, реализира и 6 последователни наказателни удара, за да завърши с 10 точки. 3 минути преди края на третата част, резултатът отново беше равен – 56-56. В тези минути не достигна опитът, шуменци позволиха чрез прибързана стрелба и откраднати топки, габровци да правят бързи контратаки и това доведе нещата до 58-66 преди последните 10 минути. В последната част логиката надделя и Черноморец методично вдигаше разликата, за да стигне тя 20 точки. В състава на Шумен пък влязоха всички играчи и това беше доказателството, че целта е наистина да се обиграват талантите на школата, за да има основа, върху която да се гради бъдещ мъжки отбор. Крайният резултат е 72-93. Най-резултатен за шуменци беше Янко Янков с 18 точки, а Георги Денчев завърши с 16. За Черноморец 17 точки реализира Евгений Иванов, а Крум Дойчинов и Иван Бонев добавиха съответно 15 и 14. Старши треньорът на гостите Владимир Искров и капитанът на шуменските баскетболисти Янко Янков с коментар след матча пред камерата на телевизия Шумен. Що да си признава, очаквах. Отборът е много хубав. Аз ги гледах и миналия матч. Изпитват още затруднения, притесняват се от това, че играят също по-големи. Това е нормално, но като цяло отбора според мен има потенциал и стана един хубав матч. Проблема при нас е, че ние почнахме много късна подготовка, буквално сме на 2 седмици отбор. И всеки един противник за нас е много сериозен. Може би след 3-4 месеца, когато се видим следващия полусезон, разликата ще бъде много по-голяма, но сега се видя, че до 30 минути направихме, не се знаеш кой ще победи. Малко странно звучи Черноморец Габрово. Ясно е защо, ама все пак. Ами, решихме да направим едно сливане на двата отбора на Габрово и на Черноморец. По простата причина, че Габрово разполага с прекрасна база. Отбора на Черноморец е осигурил финансиране за първенство, но няма възможност да упражнява тренировачен процес в Бургас и поради тая причина се наложи отбора да бъде преместен в Габрово. Държаваме се, въпреки че напревъзхождаха значително физически, ръсто. Виждате, имаха трима състезатели над 2 метра, много здрави физически с опит. Двама сърби имат и един Крум Дойчинов, който с него заедно сме играли Балкан Ботевград, опитен играч. И искам само да поздравя момчетата за желанието и борбата, която показаха до края. Просто мисля, че на този момент такива са ни възможностите. Има още какво да тренираме. И се надявам с опита и наистина, ако имаме един по-ръстов играч под кошието, за сега това не е проблем.
неточна стрелба, загубени топки в атака и контри, с които останаха и доста точки. Да, значи не съм гледал статистиката края на матча, но как откраднаха им доста топки на гардовете, там трудно мога да реагираме, защото отиват на чиста контратака. И сега при по-подробен анализ, може би това е една от причините да даде такава разликата. Иначе мисля, че в борбата, въпреки че ме превъзхождаха Ръсто, се представихме достойно и разликата дори да е в тяхна полза, ще е малко. Самият ти от време на време играеш като гард? Не ми играех като гард, защото да им покажа подкрепа на младите, да им покажа как става, как да го правят, защото наистина натрупаха грешки, имахме такъв подобен проблем на мача в Русе. Но наистина те са много неопитни. На 17 години, 18 години момчета, които не са не играли на такова ниво. Така емисията ни завършва. Приятна и спокойна вечер от екипът на телевизия Шумен.